Здравейте хора, аз съм Пулс от Uber Gaming, това е дългоочакваният клип на Need for Speed World за моите коли. Имам общо 189 коли, показвам ги всичките в клипа. Извинявам се, че е малко тългичък, обаче все пак са доста коли и бавно се показват. Аз се опитах да ги покажа по най-бързия начин, обаче така се получи. Няма как по-кратко да я дам. И се надявам да ви хареса музиката, която съм подбрал за вас. Мога да напишете долу в коментарите дали колите ви харесват, дали са грозни. Няма нито една кола, която да няма тунинг, поне в смисъл има някои, които нямат лепенки или нещо такова, обаче това е просто, защото така ма кефата, така си ги държа. И да, добре, приятно гледане ви пожелавам и благодаря, че гледахте.
Добре, чао.
that wine. Telling all these stories. I'm telling you, it's really getting boring. Who that wine? Sharing all these lawsuits. I'm a real deal, baby girl, believe me.
Bring it up, come on.